стига вече, стига. Здравейте, аз съм Демет. Заповядай. Благодаря. Да, наистина така става. Наистина. Сега аз съм горе. Ей, че, какво става? Дай. Но се вълнуваш, ей. Дай на майка. Не, аз не искам. Каквото ти шрумне. Дай нещо, да казах. Видях, мамо, наистина така става. Аз не си променя глас. Какво да пея? Кажете ми какво да пея. Зайченцето бе. Не, Миша. Ooh, baby, baby, oops, I did it again. Чакай да пея Бритни Спирс, някаква сте. Зайченцето бяло, сяди си играло, близка. Значи само първия. Да. Трябва много да вдишаш. Какво да пея? Ами, Пей зеленчуци, което няма. не. Чакай. Нещо английско. Never give up, it's such a wonderful life. Ясно. Здравей, Алекс, аз съм 9 на 9 години. Да. Много е смешно. Пред самото ми детство баба вика да се обличаш. Да. И добре, това беше нашия клип. Чао. Опа. Чао. Моля, благодаря, че гледате това видео. Ако ви е харесало, можете да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Аз съм Алекс Арбен. Ще се видим в следващия ми клип. Чао. Чао.